Meine Damen und Herren, meine liebe Gäste, включваме се пряко от гората, която се намира над село Каравелово. Тук е пълно с божури. Сега имаме момента. Страхотна работа. Жалко, че може би понеже времето малко изпревари нещата, малко вече са заминали. Обаче, гледайте какво става. Цялата гора е в божури. Страхотна работа. Ние сме тук отново. Маркираме. Състезанието е в неделя. Всичко ще бъде наред, надявам се. Няма да има хора, които са изгубили. Страхотно време учихме, както винаги. За сега де. Само божури, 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 божури. Тук с това е известно това място с многото божури. Гледайте какво става. Само божури. Кеф. Нарочно си избрах тук да маркирам това място, за да могат да се насладя тези гледки. Много поздрави на бай Мичо. Надявам се, че някой ден ще дойде да разгледа тия красоти. Гледай, какво става, бай Мичо. Страшна работа. Гледай, само за тебе тук. Така, успех на всички участници в неделя. А за другите, които си лягат рано, за да не остаряват рано, лека нощ!